В това видео ви показвам как да настроите профила си веднъж станали членове на платформата. До сега настройвахме профила с безплатна регистрация. Сега ще го настроим като членове на платформата. И нека да отидем на Settings или ето това ключе тук в долния ляв ъгъл. Settings е настройки. Първото ни меню е Profile или профил, което е профила на безплатната регистрация, което вече заедно настроихме. Но от второто меню Setup са ни настройките за самото членство и съответно имаме Welcome Aboard, което е нали, такова съобщение за добре дошли. От тук избираме език. Аз в случая потвърждавам английския. И имаме едно welcome видео. За да продължим нататък с настройките, трябва да изгледаме видеото. Така че аз сега ще го пусна. Welcome to Incruises. Thank you for deciding to get in with Incruises. И сигурно забелязвате, че е доста забързано. Съвсем умишлено съм го забързала. Вие може да направите същото. Ето тук имаме едно ключе в долния десен ъгъл, откъдето може да настроим скоростта на видеото. Виждате, аз съм го ускорила два пъти повече. Това е максималната скорост. Вие може да си го оставите и на нормална скорост. Видеото е 2 минути в крайна сметка. Това, което ще направя аз в момента е просто наистина да го превъртя, нали, за целта на това мини обучение. Няма нужда да изглеждаме цялото видео. Когато вие правите вашата процедура, така или иначе ще трябва да минете през него, за да ви отключи следващата стъпка. Превъртам. И ето тук от хиксчета го затварям и хоп, вече имам отключена следваща стъпка Continue или продължи. Съответно продължаваме и виждате това, което настроихме на безплатната регистрация. Снимката и името, датата на раждане автоматично излиза, така че аз тук само трябва да потвърдя, м, че разбирам процеса на активация и отивам към следващата стъпка. Тук са данни във връзка с адреса. Ам, Тези данни са с цел самата платформа да ви предлага круизи, които отплават от мястото, където сте вие или просто са актуални на това място, където сте вие. Нали, просто селекцията като предложения, които ви дава платформата, ще са по-подходящи за това къде вие се намирате физически. Така че нека да попълним и следваща стъпка. На следващата стъпка ние добавяме нашата карта, от която ежемесечно да се теглят автоматично нашите месечни вноски. Препоръчвам на всеки да си запази картата, за да не пропуска вноски, за да не си губи всеки път времето да прави някакви преводи. Веднъж въведена картата, процесът се автоматизира. Може да имате една-две карти, повече карти. Ако в едната ви карта няма наличност, втората ще покрие сумата. Вие виждате в случая, аз съм вкарала вече една карта. Няма да вкарвам втора, но това, което ще направя е да отворя менюто, за да може вие да видите какво се попълва. Имаме избор на паричната единица, USD, избирате парична единица, която ви устройва и която е налична. И от тук съответно името което е изписано на вашата карта, номера на картата, датата на изтичане и CVC, CVV. Това е защитния код, който е на гърба на картата. И съответно, след като въведете данните, дате Add Card и тя ще излезе ето тук, както е в моя случай, налична. Ако трябва да я смените, просто от хиксчето я отмятате и слагате нова карта, добавяте нова карта. Това е процедурата. Отиваме директно на Next, тъй като, както казах, вече съм вкарала моята карта, но може да се добави и втора за всеки случай. На стъпка 6 имаме вече поздравително съобщение. Това е поздравления и съответно с финиш приключвам процеса. И по този начин настроихме и членството, вкарахме картата, за да сме сигурни, че
всеки месец ще бъдат покрити нашите вноски, няма да закъсняваме и да усложняваме още повече процеса по плащането.